Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свръхчовека. Днес на гости ми е Юлия Георгиева, тя е председател на управителния съвет на Център за командни политики, човек, който се е посветил на борбата с наркотичните зависимости, а на сайта на форум Ключ, Юлия, ти си описана с много интересен цитат, човек, който пуши много, псува много и е крайно време да започне нормална работа. Здрасти и благодаря, че прием моята покана. Радвам се, че заедно ще бъдем ключари тази година на Ключ номер 13 и там хората могат да ни видят на живо какво имаме да им кажем. Може да представи за хората, които не са чували за теб и нещата, с които занимаваш. Ами, първо искам да си призная, че това описание не е мое. Това описание го откраднах от козата Ани, добре известна в онлайн средите, иначе Мила Бобадова, ветеринарен лекар. Преди време тя така беше представена в една статия, като човек, който пуши много и пие много, и не пие, който пуши много и псува много. Аз опитвам да не псувам напоследък много, не пуша вече, и очевидно хората продължават да ме възприемат по същия начин, явно го имам това излъчване. Иначе съм учила психология в Нов български университет и от много години се занимавам с така наречената намаляване на вредите от употребят на наркотици. Тоест harm reduction е правилният термин. В България той беше преведен, за да бъде вкаран на български език в документите, което е нещо изключително интересно. То не е насочено толкова в борба с зависимостите, колкото в факта, че ние приемаме това, че има хора, които употребяват наркотици, приемаме това, че хората употребяват наркотици. И всъщност нашата работа не е сега да ги спираме. Аз сега ще дойда тук, ще те измъкна, ще ти помогна и ще те спася. Аз категорично не вярвам в това. А нашата задача е да бъдем около тях в моментите, в които те са в тежка, в тежкото състояние на употреба, когато се развие зависимост. И да им помагаме те да запазят максимално добре здравето си и да могат да запазят нещата, които вече са достигнали в живота си, така че да могат да се развиват и в бъдеще. Тоест, основна нужда в концепцията на Harm Reduction е основна, но основна идея е, че ти преди да влезеш в пирамидата на масло от там с Wi-Fi и батерията, най-отдолу ти трябва първо да си жив. Когато ти си жив, ти си относително здрав, то тогава вече може да се бориш за батерия, за Wi-Fi, за храна, сигурност, дом, секс и така нататък, както нагоре продължава пирамидата. И всъщност, да, това е малко доста тежка работа, просто защото аз съм работил 10 години в друга организация, 12 години в фундация Инициатива за здрава организация, която се занимаваше с това. Съм раздавал игли с принцовки на улицата на хора, които са в изключително тежко състояние. Това е окей, представяне ли? Да, продължавам. Аз обичам темата, може да се върнем с дни, да. Така че по-добре. Ами нека да се върнем назад във времето. Как реши да учиш психология? Нека се върнем до образованието, защото смятам, че то има някаква определяща роля в пътя, който сме избрали. Ами, честно казано, как реших? Аз много се колебах. Всъщност аз не влязах да уча веднага, след като аз съм от това поколение, загубеното поколение малко, което попадна в този геп, тази дупка. След падането на соца, 90-те години, точно началото на 90-те години, аз завърших гимназия и тогава беше изключително обезсмислено образованието. Всъщност тогава беше важно ти да намериш някакъв бизнес, да започнеш някакъв бизнес, да се правиха се лесни пари. И аз загубих няколко години в това. Се занимавах с някакви такива неща. Влязах по-късно да уча, точно защото всъщност точно по това време започна голямата хирургия епидемия в България. Средата на 90-те години беше кошмарна, ужасно много мои приятели се закачиха, започнаха да употребяват, много хора загинаха в това. И тази вътрешна човешка потребност да помагаш на някой, която в последствие разбираш, че е доста егоистична и недобре работеща. Да, да. В смисъл, човек трябва да, ти трябва да си около него и да го подкрепиш, това той да си помогне, а не ти да му помагаш. Това е изключително важно, за да можеш рано да си полезен. Но тогава си мислех, че по този начин аз ще помагам на хората. Истината е, че аз така и не се захванах сериозно, чак толкова сериозно с психологията, просто защото
В България няма добра система за учене на зависимости, като зависимости. На практика то почти няма курс по зависимости. Има такива отделни парчета, които представят нещо малко, но няма нали, цялостна система за учене на зависимости. И също аз започнах работа. Първо станах доброволец в Феникс Хаус, което е терапевтична общност за лечение на зависимости. Изкарах там някакви месеци. Там съм се познавала с една Николова, която... Да, ще кажем за Николова. Да, с която продължихме да работим много, много дълго време и до ден днешен работим прекрасно с вече фракарита Солидарност, по-известни като Солидарност. След което в един момент си давах сметка, че това не е моето. Смисъл терапията като цяло, аз не се изживявам като човек, който има нужда да се занимава с терапия. Смисъл, аз нямам тази потребност. И съвсем случайно ми се обадиха от Фондация Инициатива за здраве. Казаха, ай, тук има свободно място, искаш да дойдеш да пробваш. И се оказа, че това е моето. Лепна веднага, страшно ми хареса. И действително се чувствах много, много окей там. И научих ужасно много неща в фондацията. Страхотно много неща. Така, преди 2 години стана така, че аз трябваше да напусна там по някакви проекти, свърших така нататък, по някакви такива причини. И малко преди това, заедно с един от бившите шефа на Националния център по наркомании, доктор Георги Василев, един от бившите експерти по наркотиците в страната, Умира Нешева, всъщност има проектен център за хумани политики, с идеята да се занимава повече с политики, свързани с наркотиците, да откриваме, значи с български, адаптираме и имплементираме научено доказани практики в работата с зависимости, което е изключително важно, просто защото в България нещата много често се правят интуитивно. А пък интуитивните неща обикновено харчат пари и не са ефективни. За огромно съжаление. Независимо от огромната емоция, която се вкарва в това и огромното желание на хората да помагат, много често това просто не сработва добре. А и тръгнахме с тази много сериозна заявка. И така, в момента имаме няколко различни, някои неща, по които работим, които са в съвсем различни плоскости. Ако ти е по-интересно, тази ще ти разкажа. Ами всъщност ми е интересно, много ме вдъхнови с тази забележка за човешката потребност да помага на другите и това, че може да си помогнеш само ако ти самия го искаш. Как дойде това прозрение при теб? Ами не е смисъл, как дойде като прозрение? Ми просто другото не работи. Как го осъзна? Да, как осъзна, че другото не работи? Аз съм работила с хора ужасно дълго време. Аз всеки божи ден съм виждала ужасно много хора, които са в много тежка социална дупка и нали, това е една от причината те да взимат наркотици. В момента, в който ти не можеш да преследваш някой и кажеш, ла, тук аз ще спася. Това просто не работи. Хората не искат да бъдат спасени. Хората реално имат нужда. И това е част от израстването на човек. Човек трябва да се пребори с някакви неща, за да може той да има самочувствието и силата да продължи да се бори с други по-тежки предизвикателства. Ако ти седиш, нали, всички, обикновено почти всеки познава някой, който седи вкъщи и мама носи тати влачи, нали? Знаем, че той много-много не успява да се развива. И емоционално, и дори нали, да кажем, не е нужно да говорим за зависимости, не говорим общо за хората. Обикновено ли тия хора малко са ти изостават от общото развитие, смисъл. Не са толкова компетитив. Да. Борбени, не успяват да се преборят с някакви неща. Лягат малко, лежат на една кълка и така им е добре. Гледат нали, по пътя най-малко съпротивление. Последък ме ми струва, че това е доста популярно. Нещо лесничко, да се плъзнем по повърхността, пък правейки, че правим нещо много важно и интересно, без да задълбаваме твърде. Това не работи просто. В смисъл, да, то дава едно моментно чувство за удоволствие и за удовлетворение. То е твърде моментно, защото утре разбираш, че всъщност ти си направи някакво пълното потия, което нищо не си остава след себе си. И да, това си пирамидата на масло, нали? Вървиш си по нивата и стигаш до... Ами да, напоследък става доста популярно да просто да се избягва катерането. Просто да седиш на едно удобничко. Да, това или е идеята на имаш дома, имаш секса, топличко е, не, има какво да ям там, мама и татко ще донесат, за какво да се... Имам си работа. В общи линии, когато нали, искаме в кавички да помагаме на хората, всъщност ние трябва да бъдем до тях и да ги съпортваме те да си помогнат. Това е нещо, което аз много вярвам, защото всъщност съм видяла, че хората могат. В смисъл, те имат някакъв потенциал. Те не са с гласна буква. От тях зависи от ужасно много неща. Те могат да бъдат много успешни, много често хората, като потребяват наркотици също така.
Аз ще използвам възможността да кажа, че познавам буквално стотици хора, които са спрели наркотиците или които употребяват наркотици и са супер успешни. Имам двама в подкаста. Супер! Марата прекрасно. Попов, 15 години на хероин и на метадон и Краси Георгиев, който е там спрял да употребява кокаин и е станал утрамаратонец. Ми супер! В смисъл, то дори не е нужно да спреш. Има хора, които успяват да работят с това. И не е наша работа, ние казваме това е хубаво, това е лошо. Точно така, съгласен съм. Това е техен избор. Ако те успяват да се справят по този начин, окей, това е техния начин, няма проблем. Ако те имат нужда от помощ, един телефон и казва, човек, тук какво да правя, нали, това вече е съвсем различно. Да, така. Непоисканата помощ не работи и затова исках да те попитам как го стигна до това осъзнаване, защото мен ми от неизвестно време, тъй като самата си така, всъщност аз също искам да помогна на хората, дори идеята за свръхчовека дойде от едно мое вътрешно прозрение, за какво мечтаем и мечтая да помагам на другите, но аз не мога да дойда вместо теб вкъщи да ти прочета книгата, урока, да ти науча курса, да ти направя храна, защото е по-лесно да извадиш един круасан от шкафа, а не да си сготвиш нещо. А и понеже занимаваме с фитнес и то е същото. Мисля, това, което ти казваш за наркотиците, абсолютно също важи за фитнеса. Емоционалното хранене, проблемите, които имаме, осъзнаваме ли ги, приемаме ли ги, имаме ли нужда от помощ, търсим ли помощ. Значи, вие са наркотиците, фитнеса, това симптоми. Да. Това са нашите реакции на дадени вътрешни усещания. Да. Хората, които употребяват наркотици, не употребяват наркотици да станат зависими. Никой не иска да става зависим, да се превърне в някаква сянка, ходи да си тинки по улиците. Никой не вярва, че се случи това нещо с него, че е възможно да се случи с него. Всъщност хората, които употребяват наркотици, имат някаква друга вътрешна причина да започнат да го правят. Тя може да е всякаква, каквото ти хрумне. Така както има хора, които блъскат в тениса на някаква болна степен, нали, се превръщат някакви чудовища, нямат никакъв социален живот и взимат. Всъщност в фитнес има ужасно много наркотици също. Да. Ужасно много психоактивни вещества. Има в фитнес също, може да има една много сериозна замяна на реалността с фитнес. Не си направихте, ви могло да се стане. И гейминга е същото. Гейминга е абсолютно същия. Да. Там говорим вече за сериозна зависимост. Развива психична, без никакви съмнения. Я има за интернет зависимост. Бягство е, нали? Същия, така, така. Сменяне на реалността, това, което ти каза, е бягство от истинската реалност с някакъв иллюзорен свят, в който ти си някой. Да. Ти си в някакъв смисъл, добре. Да. В друг смисъл хората не бягат умишлено. Да, да, не е умишлено. Ти не си кажеш, аз сега ще това нещо избягам по този начин. Това е чисто неосъзнато. Ти се чувстваш дискомфортно по някаква причина и намираш начин този дискомфорт да го запълниш по някакъв начин. И смисъл вече според зависи от личността, човек от средата му, от една камара други неща. Той може да избере наркотици, може да избере фитнес, може да избере да става космонавт, да е тотално супер. Алкохол е наркотик. Да. Алкохол е психопиловещества. Да, ти ги бръшкам. Всичките вещества при мен са на куп. Да, окей. Okay. Да, защото смисъл не е това, че ги разграничавам нелегални и нелегални. Не променя по никакъв начин, по който те действат. Алкохол е, може би, не може би, е най-опасното психоактивно вещество на съвременния свят. Супер. Да, по същия начин има захар, зависимости към... Да, абсолютно да. Ами, супер, много се радвам, че го казваш и че го изясняваме по този начин. Аз обичам да казвам, че хората, които слушат подкаст, са осъзнати. Тоест, те могат да си кажат... Добре, сега докато ни слушаш, да си кажеш, добре, аз имам ли някакъв проблем, от който бягам, и да си зададат въпроси, които да им помогнат да осъзнаят, че има проблем. Тази сутрин бях на едно представяне в, не знам дали си чува за BNI. Те са там групи, които работят чрез препоръки. Един вид представяне на бизнеси. Там има бизнеси и... Ми дойде това прозрение, че всъщност първата стъпка да решиш даден проблем не е да започнеш. Ами да започнеш, окей, от днес ходя на фитнес, от днес се храня, окей, от днес спирам алкохола, ами да осъзнаеш, че имаш проблем. И този разговор идва точно в този момент. И е много, много интересно, че така се случва. Добре, всъщност ти започна да учиш психология, личната ти история и това, че си загубила приятели, които така са посегнали към наркотиците. Тя лична ми история насочила. Е много дълга и много лична, така че не мисля, че тя е толкова важна, но в общи линии това е един от драйвовете. Това иска да кажа, че те е насочил в посоката, което е много важно, защото и мен лично, моята лична история ме насочи към свръхчовека, нещата, които виждах, че се случват и променят живота ми. Добре, както каза вече, можем да помогнем на нашите приятели, които имат нужда от, само на тези, които имат нужда от помощ.
което е супер. А има ли нещо, което е мит в борбата с наркотиците или с алкохола? Всичко. Има нещо, да, има нещо, което искаш да отбележиш, за да един вид да образуваме хора, да им кажем някакви неща, които си ценят. Аз, ние живееме в 21 век, mm-hmm. в света на интернет. Аз нямам чувство, че ме образувам. Да. Всеки, който има желание, може да отвори, да се казва, на Википедия, mm-hmm. дори само, и да открие огромно количество информация, ако има това желание. Но митовете, когато говорим за зависимост и за наркотици, за нелегални наркотици, защото mm-hmm. когато говорим за легалните, нещата са различни, митовете са навсякъде и те са изключително враснали по някакъв начин в мисленето на съвременния, особено на съвременния българин. Аз мисля, не само в България, разбира се, има този тренд, но тук е доста силно. Значи ние не говорим за тези проблеми. Сива Бонова, си говорихме, че замитаме под килима разни неща. Замитаме под килима генерално, скриваме ги, ние даже не ги замитаме под килима. Ние се правим, че дори това не правим. Ние седим и прескачаме с извинение изпражнението и дори не го замитаме, защото че вземем да признаем, че съществува и го има. Толкова страшно, ние не си признаваме за тези проблеми. Моето дете не може да има подобен проблем. То моето не е такова. Аз съм проблем родител, ако то е такова. Това е много, много вкоренено дълбоко. Нашето мислене. Това трябва да си огромен буклук, страшен траш, трябва да си взимаш наркотици. И който веднъж е започнал, това ми е любиме. Веднъж ще опитал край. Си приключил. Аз не знам, тук последните години си ми прави много силно впечатление тази тенденция, която се връща малко така фашизоидна концепция, в която, нали, много лесно казваме край на някакви хора. И става все по-масово, което е доста притеснително. Нали, той е ромите край, да ги избиеме до крак. Тук някакъв наркоман, той няма да оцелее без това. По-добре. Тук онкоболни, той без това няма добра прогноза. И малко не си даваме сметка, че не сме в един казан, в един кюб. И само заедно можем да развиваме един по-добър социум, едно по-добро общество, в което да живеем. И да, адски важно е. За мен това е голяма болка, защото аз вярвам, че хората трябва да. Нивото на развитие, което имаме на финансово и на материално развитие, би трябвало вече да ни постави в ситуация, в която ние наистина да мислим за емоционално развитие и да се опитаме да сме по-добри един с друг. И да се опитваме да изградим един свят, в който ние да се държим добре един помежду си от една страна и да си помагаме, което много по-лесно ще ни помогне ние да живеем наистина много по-добре, не само финансово, в смисъл, само парите не вършат работа. Ясно. Имаме нужда от подкрепа. В смисъл, човек е, то даже има така книга, човек е социално животно. Ние не можем да се затворим в някакви замъци, златни, като любим американски президент, нали, с златни кенефни чиния, да си обясняваме колко сме велики, защото имаме златни кенефни чиния. В смисъл, не можем да си общуваме с нея, тя ни дава достатъчно. Mm-hmm. Така, иначе рано или късно го разбирам. И за огромно съжаление, тая тенденция на отхвърляне на различни социални групи от други социални групи. Това всъщност е взаимно отхвърляне. Да. Изключително кофти тенденция, която за мен няма добър изглед за бъдещето. Да, това е да си част от някакво общество, е важно за човечеството от самото му начало. Аз съм от тези, ти си от тези, Цескалевски, цялата фенщина е базирана на човек това. Човека е създаден така, че трябва да има нужда да сложи всичко в кутийка. Да. Той има нужда да подреди в главата си, като в една библиотека. Нали? Тук е фентази, тук е класическата литература, нали? За да му е подредено. Но това, в смисъл, нашето ниво на развитие би трябвало вече да го отхвърли. В смисъл, би трябвало да ние се развиваме в една друга посока, която тези кутийки да стават все по-малко важни, а да ни свързват с други неща. Защото има неща, които ни свързват между кутийки. Ето, ние седим сега с тебе тук и говорим на някаква тема, която надявам се интересна и за двамата. Mm-hmm. Независимо, че ти си мъж на 20 и няколко, който се занимава с фитнес. 33. Добре, на 33, който се занимава с фитнес. И с какво друго се занимаваш? Ами с подкаста. С подкаста, окей. Той си човек на 21 век категорично. Аз съм на 10 години по-голяма от тебе, жена, която почти не ходи на фитнес или само си казва от понеделник, това, mm-hmm. което при малко спомена, ще започна. И всъщност изглежда, че няма много неща, които да ни свързват. Но ето, ние намираме нещо, което ни свързва и ние можем да направим на заедно. Нещо, което е в полза на обществото. Нещо, което надяваме се. Да, надяваме се. Но това е нещо, което ни свързва. И от различни кутийки, ние тук съвсем спокойно може да има
един американски транссексуален 70 годишен човек, който също да иска да говори на тази тема, това ще ни свързва. Да. Тази котики само ни пречат ние да намираме общите си неща и да си помагаме, да се дърпаме един друг нагоре, очите да. По-бързо и по-лесно. Съгласен съм. Съгласен съм, че това с кутийките не работи. Дори една аналогия, преди може би 2 седмици бяхме в Пловдив, заедно с платформата за ментално здраве Кожа. Чувствам се добре на Ирина Атанасова, която също ми е била гост в подкаста. И там с София Йотова от Фуди Булеварци говорихме доста точно на тази тема за кутийките, тъй като нея, например, я определят като кулинарен блогър, но тя не говори само за кулинария. Тя говори за храната като начин да се свържеш с хората, с техните проблеми и как тя се бори с тези кутийки. Така че много, много яка метафора, която буквално пак си пасна на мястото. И всъщност някакси ми струва, че ние звъната с теб сме стигнали до това как може това, което правим, да бъде от полза на обществото. И това много ни свърза също. Аз разказвайки за готени хора като теб, които имат някакви каузи, мисии, идеи, ресурси, които могат да споделят и искат да споделят с другите, за да живеят другите по-добре. И това е много яко. Харесва ми, че един вид събирам в свръхчовек такива хора, което има огромен, според мен, огромна стойност за моето лично щастие и удовлетворение, че правя нещо, което реално има смисъл и помага на другите, и получавам съобщения от слушателите, че им харесва. Ти спомена за Елена Никола вече, тя също ми е била гост в подкаста, пак темата за психологията сякаш навлиза в почти във всеки един от моите епизоди. И аз колкото и да отказвам да призная, че всъщност то си е буквално трябва да се отцепи като тема, както това с книгите, както ти казах преди малко. Мисля, че замитането на проблемите, както ти сама се изрази, е точно свързано с психологията на хората, с техните ограничения, с тяхното израстване, с несъзнаваното дори, това, което ни е прехвърлено от нашите родители. Има ли някакъв начин за един вид бързо осъзнаване на това? Не. Аз не вярвам в бързите рецепти. В нищо бързо не вярвам. В смисъл, когато говорим за емоционално израстване, бързата работа... Да, планина не повдига категорично. Не. По бърз начин не става. Всеки човек има нужда от неговото време, всеки човек има неговия потенциал. А ние не можем да очакваме в един момент, че всички ще станат вау, свръх хора. Аз съм много далеч от това, че съм свръх човек. Благодаря за поканата и за комплимента, но съм много далеч от това. Имам много, много да се расте, много да се учи и така ще бъде до края. Просто аз... Се надявам, че просто след нас ще даваме добър пример, така че хората по-лесно да могат да стигат до някакви неща. Тоест, по-лесно да разбира, че не е хубаво да пречукаш котото на улицата. Нали? И за да дойде един момент, в който да не ти хрумва, че можеш да пречукаш котото на улицата. Никой на теб не ти хрумва, няма на кой да дадеш пример. Точно така, как стават белите. Или ако видиш, че някой го прави, тогава ти ще реагираш доста адекватно. Да. Докато, нали, за съжаление, аз го давам този пример на случайно, просто това не е нещо, което да не се случва, независимо от това, че ние се водим цивилизована страна, независимо от това, че ние действително последните години за мен претърпяхме много сериозно развитие. Основно, за съжаление, материално обаче, а не толкова емоционално. Но в смисъл и като социум, и като общество, ние имаме нужда от време, за да пораснем и да ги изградим тези нужди. Аз смятам, че в някои друго поколение нещата ще се подредят. Аз имам една концепция, че нали, един вид, то си някакво моя си интерпретация, че всъщност в момента масово нали, хората извън балона на предприемачите, успешните и така нататък, хората по-скоро нали, преживяват чисто за да се качат по пирамидата и да променят начина, по който живеят и как предават примера си. Просто това не им е важно. Важно им е да изкарат достатъчно пари, да са нахранени. Което е пряк резултат от факта, че те не са имали. Хората ужасно много дълго време не са имали. Аз си спомням какво е да имаш един пуловър. Много добре си го спомням. И то дори не беше толкова финансово проблем, колкото нямаше откъде да си купиш втори пуловър. И то това беше, ти трябваше да намериш връзки, за да си купиш втори пуловър.
което е толкова ужасно далеч от съвременния свят, слава Богу, че само мога да чукам дърво, никога повече да не се обърнеме в тая посока. И естествено, на основното е да има мир, това е. Ами да, то от войната пак е същото нещо, което си говорихме преди малко. Да, но и тя ни връща. Това е жесток регрес. Емоционален и всякакъв, така че. Но е, реално е борба за интереси. Всичко е не борба за интереси. Това, което аз работя, е много пряко свързано с наркополитиките. Което е интерес. Наркополитиката е интерес. Тя не е... Не само наркополитиката, по принцип. Да, да, да. В смисъл, това, нали, добрите политици, които се появяват и казват, аз ще го направя за ваше добро, excuse me. Да. Sorry. Да, да, така е. Страхотно е да си вярваме, но не трябва да сме бълъци. В смисъл, там има обикновено има някакъв подводен камък, който го е накарва този човек, който е послужил за драйв, той да реагира по това. Въпросния, не знам точно каква е конкретната причина. Така не, че тя тръгва много отдавна, преди 100 години тръгва тази концепция за спирането на наркотиците. Генерално, ние ще се пребориме, сега ще избиеме всички. Които искат. Всички ще такова и ще спрем. Никой на този свят няма взима наркотици повече. Много интересно обаче, извън всичките тия законови решения, извън тях остават алкохол и тютюна. Да. Много интересна концепция. Защо ли? Как ли са групирани? Може би като интерес на някакви огромни корпорации, вероятно. Както да е. Да. Пък и вече хероин е бил забранен, защото не знам дали знаеш, но хероин е той е измислен и в началото се произвежда от бар. Аспирин бар. Да, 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 да. Същия бар фирма. Те са го открили, те не са знаели, те не са направили достатъчно. Тогава 1800 някога си не е имало такива проучвания медицински. Не е било ясно, че той прави такива сериозни, така сериозна зависимост. И той е продаван по начин, който продава аспирина. Абсолютно свободно и е рекламиран като панацея. Той е бил за всичко, което е вярно, хероин е рекламиран всичко. Усещането ти е, че се чувстваш добре. Да, дори можеш да изкараш полочки с него. Можеш? О, да, разбира се, с лекота ти да сваляш на знини, но много качествено. Хора, това е наистина фрага на шега. И всъщност е много, много е... Дисклеймър. Дисклеймър, това беше шега, нали, не пробвайте да отслабвате с хероин. Не, хероин е изключително кофти качество, освен това и не знаете дали е хероин, в какво се забъркате, така че просто не се знаете. Но е много, смисъл е нещо, което е много интересно, е, че започва цялото това сериозно движение за преди стотина години. 12-та година всъщност се подписва, 1912-та, да уточним. Не 2012. Да, не 2012. 1912 подписва първата конвенция за опиатите, което е много интересно явление. Там никой не иска да преследва опиатите, нито иска да преследва хората, които употребяват опиати, нито иска да преследва който и да е. Те се опитват да регламентират производството, продажбата и най-вече износа на опиатите. Там са заинтересовани много-много да не се изнася или ако се изнася да има някакъв контрол. Което на мен звучи изключително мъдро. 61-а година се приема единната конвенция на ООН за наркотичните вещества, която вече започва световната война с наркотиците. Откъдето тръгват и много сериозни проблеми. Да, там започва там движението в САЩ за... Свързано ли е с него? Тази... Хипи движението. Не, няма нищо общо. 61-а всъщност на ООН, наистина всички страни почти подписват тази конвенция на ООН и решават, че се борят с наркотиците. Що почти подписват? Смисъл всички страни членки подписват конвенцията. Да, защото чух почти подписват. Не, всички подписват. Да, защото аз така говоря, извинявайте. Не, няма нищо. Фуфля. Говоря бързо и не членно разделам. И тогава се подписва просто конвенция, която обявява война с наркотиците. И всъщност се започва едно масово преследване от една страна на разпространителите и производителите на наркотици, което е в някакъв смисъл окей, но много сериозното преследване, реалното преследване, всъщност се насочва към потребителите. И до какво води това? Всъщност към момента няма някаква доказана ефективност. Да, това е като да се бориш с симптома, а не с първоизточника. Да, ти се бориш с симптома, първо, от една страна. От друга страна, ти не можеш да стигнеш до хората, които имат проблем, защото те бягат от теб.
Ние ги преследваме, за да ги накажем, за да направим нещо лошо. Когато човек бива преследван, той какво прави? Той бяга и се крие. Децата правят същото нещо. Всеки го прави. Да, то всеки човек. И ако някой тръгне да те гони, бягаш. Без да знае защо ти бягаш и искаш да се скриеш, защото се чувства застрашен. Тоест, по този начин хората, които употребяват наркотици, биват изблъскани от обществото. Достъпът до тях става много по-труден. И дори да... в един момент става ясно, че това е пълно и още. Започва да се отварят рехабилитационни програми, дневни центрове и така нататък места, където тези хора не могат да отидат да потърсят помощ. Обаче, тебе след като вече сте гонили и сте преследвали, ти как точно да отидеш и да се завреш в устата на звяра сам и да кажеш, аз искам помощ? И това е един от ужасните сайд ефекти на преследване на войната с наркотиците. Тя има много, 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 много лоши и негативни. Можем ли да кажем няколко думи за разликата между, понеже за последните, може би, 10 години е доста актуална темата за легализацията на марихуаната в България и смятам, че доста хора направят разлика, аз до преди няколко години също направих разлика между легализация и декриминализация. Какво е твоето виждане по темата с марихуаната? Аз съм привърженик на идеята за регулация. Аз вече го казах, аз съм против преследването. Дали е марихуана... На потреблението или на разпространението? Преследването, изобщо. Изобщо преследването. Изобщо преследването. В начин, в който това в момента е формулирано и е направено. Когато говорим, смисъл и без много да ги разделяме нещата. Всъщност, то тук стане, последните 10 години, за които ти говори, стана страшна каша. Защото нали има движение за легализиране... То не е, той е за декриминализиране на марихуаната. Те нямат желание, смисъл, хората, които са в дъното на това движение, не говорят за легализация. Крайна, но все пак идеята тя да бъде декриминализирана, така че когато говорим за някакви количества, ти да можеш да ги употребяваш и там да си отгледаш на растение вкъщи и така нататък. Аз категорично подкрепям това нещо. Защо то? Първо, защото е научно доказано в цял свят, има практика, в която имаме някакви количества, които са окей ти да притежаваш, които са за собствена употреба. И е изключително глупаво ти да вкарваш хора за една цигара марихуана или за две цигари марихуана в затвора. Защото ако те хванат веднъж, всъщност по закон, ако те хванат за първи път, ти можеш да минеш, там има за маловажност една алинея с глоба и административно наказание. Но ако те хванат за последващо деяние, ти трябва да отидеш в затвора. Директно. Да, и в твоето досие ще пише, че ти си осъждан. Да. Всъщност, какво правиме? Заради една или две цигари марихуана, или заради две дози хероин, или Да. Те новите не могат да ги хванат. Да, хапче. Тук отваряме една голяма скоба, защото, в смисъл, наистина искам да справим за малко. Ще ми дадеш 5 минутки, за това да поговорим. Добре. Не е умно. Ти хващаш тия хора, вкарваш ги в една среда, в която те реално се обучават да стават престъпници. Да. Ти му отнемаш бъдещето. Да. Смести го ваш в университета, ваш го от средата му и го пъхаш в университета на живота, както обичат да наричат затвор. Кавички затвор. Какво правиме? Първо плащаме огромни пари за това. Преследването е страшно скъпо. Самата процедура за около съждането е супер скъпа, през този затвор е супер скъпо. И в крайна краища, в момента, в който този човек излежи присъдата си, защото е изключително опасен за обществото, защото изпуша една цигара марихуана, вече е престъпник. Той вече не може да се върне по нормалния начин и да се развива ефективно, просто защото в глупавото му досие пише, че е осъждан. И между другото, повечето фирми нямат право да го наемат, защото той е осъждан. Което е изключително глупо, съжалявам, то наистина тъпо. Искам да направя една препратка. Преди няколко години бях нападнат от човек, който дойде да ме вади от автомобила и всъщност аз бях заключен и той само направи щип автомобил. Впоследствие се оказа, че този човек вече има една условна присъда, тъй като аз успях да го проследя, дойде полиция, залови го. И ако този човек не беше, значи той имаше присъда за хулиганство условно. Тоест, ако се беше стигнал там аз да държа той да получи втора присъда за условно, той ще да има ефективна присъда за хулиганство, което буквално може да, той може да ми е нанесла някаква телесна повреда. И това нещо е някакви, включително и друг паралел е катастрофи, колите са
оръжие, хора, сериозно. И е тъпо човек, който е прегазил от майка с количка или баба, или който иде на някаква пешеходна пътека, да има условна присъда или някаква присъда от 1, 2, 3, 5 години, а човек за марихуана може да влезе за 8, 10 години. Аз съм далеч от идеята да казвам кое е правилно и кое не е. Да, не. В моята паница това е най-окей. Да. А другите, има хора, които работят с други престъпления, които това си е тяхна работа. Така или иначе, аз не вярвам в институцията затвор. Не вярвам, че тя в България изпълнява, не само България, почне всяка спусвата, тя не изпълнява функцията си да превъзпитава и да дава шансове на хората, каквато първоначалната идея. Тя, за огромно съжаление, в нашето общество се превърнала в начин за мастене. Ние искаме да им отмъстим на тези хора, че са направили нещо, независимо от престъплението, което са направили, без да мислим в посока за това, доколко това е смисъл, има някакъв смисъл, реален смисъл за обществото. Освен, нали, грозното такова удовлетворение, че аз съм по-силният, сега то ще го смачкам и ще го хвърля в затвора и той вече няма да има никакъв шанс. Освен това, аз не виждам нито един плюс. Не мисля, че това е плюс, аз мисля, че това е дивашко поведение и мислене. Смятам, че трябва да се работи с тия хора на съвсем друго ниво. Смятам, че да, естествено, че има хора, които трябва да отидат в затвора. Има тежки психопати, които просто не могат. Те са опасни, наистина, реално за околните. Но много често става така, че в затвор, не много често, обикновено в затвор влизат дребните рибки, които аз познавам човека. Аз съм работил в затвора, сме правили обучение вътре. Познавам човек, който влезе в затвора за открадната джанта на автомобил. Основно за 20 лева. Да. И понеже се води рецидивист, той веднага влиза в затвора. И затворите са пълни с такива хора. Това са хора, които са родени без шанс, които не са получили нито никакъв шанс през живота си. И в един момент те се институционализират и те не могат да живеят извън затворническата система изобщо. И намират начин да се връщат, просто защото те познават само това общество, само това социум. А и ние сме виновни да има такива хора, защото сме го позволили по някакъв начин. Но за наркотиците да се върнем. Нещо много важно, когато говорим за разделение на наркотиците. Новите наркотици, така речените нови психоактивни вещества, популярни като синтетични наркотици, дизайнерски дроги, измедиите, не е много коректно название, но няма значение, така са познати, много често не могат да бъдат засечени изобщо. Няма тестове, няма урини тестове, които да могат да хващат синтетичните наркотици. Много често няма кръвни вариант за при кръвно изследване те да бъдат засечени. Много често и самото вещество не може да бъде засечено като наркотично. Просто в един момент по кривоната с наркотиците всеки си гледа неговата страна и докато държавите успяха да развият една страхотна машина за преследване, в смисъл полицейска, военна и така нататък, аз съм се възхищавала за методите на работа на мафията. Те са доста креативни, честно казано, и ако можем да ги привлечем на бялата страна, ще би било прекрасно. Те почнаха да търсят варианти как да избягат от това преследване. И преди, в смисъл, то доста отдавна тръгва цялото нещо, но става доста популярно преди 10 години вече в цяла Европа, 10-12 години. Те започват да, в смисъл, естествено, те имат много пари, те плащат на страхотни химици, които започват да правят нови вещества, които са незасичаеми от индустрията, която ги преследва. И което в момента е страшен проблем в България, всъщност. Ние имаме официалната статистика, казва, че 30% от 15 годишните хлапец са опитвали някакво вещество, а обикновено те смятат, че това е марихуана. Много често обаче тази марихуана е така наречената друсана марихуана. Тоест това не е марихуана, чиста, а тя е посипана с въпросните тези синтетични наркотици, които не могат да бъдат засечени, които са безкрайно опасни. Те са много, много, много по-опасни от стандартните, традиционни, така наречени, наркотици. И това нещо, което аз опитвам да обяснявам непрестанно, защото когато някой ми каже, аз пуша само трева, обаче се чувствам, нали, и как си. И то това е ясен показател, че ти не пушиш точно трева. Това не е марихуана. Вече има няколко смъртни случаи на деца. Просто нещо, имаш един случай дори в агенция Митници, на един от полицаите там случайно беше отворил безиска пакета. Беше шмръкнал, едва му спасиха живота и така не разбраха какво е шмръкнал. Съвсем случайно, просто, нали, от това, което се разпилява, когато се плика.
Това са изключително потентни, много силни вещества, които в много малко количество дават възможност за приготвяне на много-много дози. И са почти незаловими. Mm-hmm. Представи си, нали, ако ти си да вкараш един тон, хероин ти трябва обем един тон в един камион, то за да вкараш същата потенция, същото въздействие на тези нови вещества, това би било изглеждало колкото един пакет захар в един камион с пакети захар. Mm-hmm. Това е разликата. Oh. Освен това не се засича от полицейски кучета. Та няма мирис. Да, тя не може да се открие. И всъщност е неоткриваема практика. Случайно го хваща. От друга страна пък действието е ужасно. Ужасно много, много по-силно и много... И не знаем какво причинява в дългосрочен план за разлика от стандартните там кокаини, хероини, марихуани, нали които. Тоест ти всъщност ми казваш, че понеже аз съм супер извън толбалон, дори не подозирам за разпространяването на... Да, за това ти го казвам. Съвсем нови неща, нали, за което съм ти супер благодарен и изобщо... Защото няколко пъти последните години ми се случи някой да ми каже, бе, май някой беше си по впитието, стана ми лошо от една чаша вино и такъв тип неща. И аз съм такъв, да, как ще стане лошо от една чаша вино и нали, да надрусаш някой, като му сипеш нещо в пинето. Нали, това, да. Мисля, че това е един добър начин за осигуряване на трафик на хора. Да, това е стандартен начин. Да, неприятно. Да. Той е само бутилирани неща по заведението. Ами, не. В смисъл да е да не се, нека да не влизаме в крайности. Да. Но е много важно да знаем какво се случва. Много е важно, че тези вещества съществуват, че те са на пазара, че те са много евтини. Да. Всъщност те са много популярни сред моите хора, като с названието билка или чай. Почти всички сме чували вече за тях, предполагам, че ти си чувал. Не. Билка, какво пушиш? Билка. Така ли? Да, не знаех. Да, така го чай, тук ама истински. Ти си пи чай истински, но може да бъде и не съвсем. Ама те го пушат този така наречен чай, весел чай. Така. Да, окей. Okay. Доста популярно е всъщност става въпрос за тези синтетични. Добре, преди малко си говорихме, че нали, ти си против това да се преследват хора, цялостното преследване. Какво можем да направим ние, така че да сме по-защитени, да предпазим себе си, децата си, приятелите си от такъв тип. Чакай, аз не разбрах. Какво съм против? Не, що така. Не съм против преследването. Аз съм против преследването на хората заради употребата на наркотици. Окей, да. Ако ти си дилър и ако ти се опитваш да вкараш някакво количество, естествено, че трябва да бъдеш преследван. Да. Да, okay. В смисъл. Винаги сме по средата, нали, няма крайности. Да, просто okay. Го уточнявам, защото може би аз не съм те разбрал правилно mm-hmm. Тоест, създателите и разпространителите на наркотиците трябва да бъдат преследвани, естествено. Трябва да бъдат заловявани. Да, децата трябва да бъдат подготвени. В смисъл, да. Много е важно изобщо цялото общество да се опитваме ние да пораснем малко емоционално. Mm-hmm. То много лесно каже, бе, хора, ходете на психолози, говорете за чувствата си. Ние много не говорим за чувствата си. Друго път се замита. България изключително тежко се говори за чувства, за емоции, ние с малко... Като ни чем това, я виждам времето, тук вали или ще грее ли слънце. Битовизми някакви. Битовизми, да, да върло от живота ни. Да напсуваме прайм министъра или да... Да, и гледай ги, тази съсипаха тази държава. Гледай графа и изобщо какво коментираме повече. Ние не говорим за чувствата си, не говорим за това как можем да се почувстваме по-добре. Не търсим варианти. В смисъл, и то не е само на ниво комуникация, то е на ниво комуникация само със себе си. Ние не мислим за личното си, собственото си. Добруване емоционално, много често, okay. Което е доста зловещо. И не си даваме сметка, че имаме нужди някакви такива. И съгласен които бихме могли да копираме по някакъв различен начин. Мразя да ползвам такава терминология, ама които бихме могли да овладяваме по някакви здрави начини. И всъщност това, което става е, че ние се превръщаме в някакви оцеляващи същества в една доста стресова среда, супер конкурентна. Много народ гърми, в смисъл бърнаут има огромно количество, особено в помагащите професии. От друга страна, много често хората успяват да не израснали емоционално, започват да правят бързи пари, стават изключително егоцентрични, мачкащи наоколо околните, особено подчинените си. И всъщност това ни помага да израстваме като здраво общество и като здрави хора. А ни държи, али там бебе нещо долу-горе се случва, ама какво точно се случва, не е съвсем mm-hmm. ясно. И това е страшен проблем. Един от големите, аз имам едно наблюдение, защото много съм работил в ромска общност също, много е странна съпоставката на начина по който се отнасят
двете култури към хората, които употребяват наркотици. Значи в българска общност много често се случва да знае майката, бащата да не знае в едно семейство. Или да знае бащата, майката не знае. Или да знае двамата и да казва, тихо-тихо, баба ти, ако разбере, че ще умре. Или пък съседите. А съседите, не дай си съседите, не дай Боже, там ще те разнасят до Аляска чак. Нали? Не, тъй, съседите, абсурд. Какво се случва в ромска общност? Нашички взима наркотици. Те отиват, почват да му пиват на главата, мога плесам два шамара, той вика, гледай си работа, ме ги харесва, аз си взимам наркотици, така ми добре. И го оставя да си взимат наркотици. Той в един момент обаче го закъсва здраво, всеки рано или късно, ако сериозно се отдаде на това в кавички хоби, шега, шегувам с хора. Смисъл, той си иска малко постоянство, но нали, в един момент закъсваш, става страшна вера. Той се прибира въпросния обавец къщи и казва, бе, закъсах го много, тук, нали, кражби, затвори, преследвания, ще умра. Помощ, какво да правим? И те казват, искаш да спираш така ли? Да, искам да спирам. Окей, спираш. Свиркът на цялата рода, на цялата махала и цялата тази общност социална се струпва около този човек и подава ръка. И всъщност е страшно впечатляващо, защото те много лесно спират наркотиците. И спират за да правят много дълги ремисии, спират за едва не за винаги. Но той във всеки момент с него е там, братчеда, пък чичото, пък вуйчото, пък ленята. Контролира го. И винаги има някой с този човек, който не го оставя да излезе. Да. Той няма да ходи при него още да така да са направили с него, в смисъл, те малко го имат това, че някой друг е виновен. Няма да отиде при тях, няма да има досък с това. Ако искат там да му купат ракия, ще му купат ракия, но някой друг ще му купи, няма да дадат пари. Ще му приберат феди колко си часа. И всъщност те създават тази структура, която е и научно доказана. Съвсем интуитивно го правят. Подкрепяща среда. Подкрепяща среда, която се изгражда всъщност в терапевтичните общности иначе. Да, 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 да. И е много, много е странно как всъщност ние живеем в една страна при далеч не равни условия, но относително еднакви. И как различните култури реагират по различен начин. Различните култури реагират към един същия проблем. Да. Ами да, това съм съгласен, че го имаме и то дори с много по-несъществени проблеми, с болести, с ментални болести в семействата, с тихо сега да не казваме на никой абсолютно това, седите да не разбират защо ни пука толкова много, какво мислят другите хора за нас? Нямам идея. Наистина не мога да го разбера. Ако аз в момента ми е лошо и тук припадна нещо, ще отидеш, ще звънна на следващ, ще му кажа, може ли ми помогнеш, може ли викнеш ли нека. Мисля, това е нещо съвсем нормално и това уволчаване и всеки да си е сам за себе си и да не трябва да казваме на другите, защото ще ни мислят за слаби, че имаме луд в семейство. Що нещо, има един луд, значи има други. То това така се предава, не знаеш ли? Това са такива стереотипи, много дълбоко залегнали, смисъл, доста, доста стари. Между другото, българското общество не е било така преди години. Всъщност това разделение започва, някъде го четах дори като изследване, смисъл не чак научно, но доста, доста добре аргументирано, че всъщност това разделение започва по времето на соца. Много сериозно се наблюдава. Защото тогава хората всъщност са на... От тях се очаква да се топят един друг. Да, това е функцията ти, на ДС. Функцията на ДС. Ако ти направиш еди какво си, съседът ти трябва да ми каже на мене. И всъщност хората започват да се скрият много сериозно за всякакви неща, защото не знаят какво няма да се хареса. Има такава идея, че може би това е в това тъй този проблем. Но така не честно мисля, че той е сериозно изследван научно да се... да е направил както трябва едно проучване. Затова има различни теории. Тази на мен ми звучи. Правдоподобно. И на мен ми звучи, аз абсолютно разсъждавам в същата посока, но нещо, което ми прави впечатление, докато живея в Германия, там хората могат да се оплачат. Но то е различно. Защото те отиват в полицията и казват, а този прави или какво си, или нали, неща, когато ти излезеш от рамките на закона. Но тук при нас буквално е този има много клад, къде си е взел, той... Да, в смисъл съвсем различен. Едното е някакво здраво бораване с инструментите на държавата. Да.
А докато другото е точно това да се история. Дай да пуснем слух, че дай да го натупиме, дай да, нали, смисъл, някаква подмолна история, което е доста. Ще отмира, смисъл, то вече отминава, ще отмине. Следващото поколение ще забравят за това, че те не знаят. Още че те не знаят. Това, което ме преценява, е, че няма достатъчно информация. До тях не достига достатъчно истина информация, какво точно се случва, и те не знаят, не могат да си представят какво се случва. Да. Което не е добре, но от друга страна, нали, смисъл, което пък ти спомена Германия, там уроците на Втората световна война се предават много ясно, да, като послание. Докато тук ние го нямаме това ясно предаване на посланието, хора пазете се от това, защото то е опасно и така не бива да се прави. Съгласен съм. Яко. Ами, много ме кефи, че си говорим за темата за наркотиците, тъй като ние до сега никога не е за... Не сме насягали цял епизод да си говорим за зависимостите, за колко са свързани, нали, битовите неща с психологията, с решенията, които могат да са наркотици и гейминг и такъв тип, а не здравословни неща. Както във всичко, нали, дозата реално е отровата, идва от... И причината. На съзнанието. Да, и причината. С причината, защото обикновено този тип поведение, те са симптоматични. Те не са обикновено. Понякога те могат да бъдат... Аз познавам много хора, които имат психиатричен проблем, понеже психиатрична помощ в България е ясно, че тя е недоста... Някой беше казал скоро, че е в задния двор на медицината, пък зависимост е в медицината, на задния двор, на психиатрията. Доста зле се гледа на нея, доста зле финансирана с нея. Това е когато имате вече реално медицинско състояние, което... Но може да имаш реално медицинско състояние, което те кара ти да търсиш начин да се чувстваш добре и тогава започваш да употребяваш наркотици. Да. Има много такива случаи. Да. Не мога да кажа процентно, но са наистина много-много. Което просто те копират хората един проблем, създавайки си друг. За съжаление, поради липсата на адекватна и бърза грижа. Място. Добре, аз всъщност да те попитам за форум ключ Добър живот. Какво мислиш горе-долу, нали, да споменеш какво могат да очакват хората, като дойдат да ни слушат на форум ключ на 20 април? Ами за това ще говорим. Това е нещата, за които си говорихме до момента. Аз още нямам презентация. Искам да изчакам до последния момент, за да реш какво точно ще говоря на форум ключ. Въобще ни аз не мисля да говорим само конкретно за зависимости, защото зависимости, окей, те са интересни, но си доста плашещи, а пък аз не искам да се плашим. Надявам се да успеем да отворим едно пространство, в което говорим спокойно за това, за да можем да бъдем ефективни, смисъл. Ние трябва да, нали, сеш като как в Хари Потър всички наричаха Волдемор, как го наричаха, да, този който не трябва да се спомена, назовава. А той започва да нарича си името му и всъщност това е първата стъпка, започваш да се бори с един проблем, да го назовеш. Да го назовеш, супер. Добре, аз само искам да се върна на децата. Ти каза, че трябва да се говори с тях. Просто супер накратко да кажем какво е окей. Аз с брат ми спомням си, защото в моят семейство никога не сме си говорили за наркотици, за секс, за такива неща, които за ментално здраве. И всъщност с брат ми, аз още той беше на 13, може би, когато му казах какво е връзка, какво е да си имаш гадже, какво е секс, какво са наркотиците, алкохола, цигарите и така. Нито аз пуша, нито той. Всъщност нямаме такива, поне не знам той да има, не ми е споменало, но изградихме връзка, този разговор изгради връзка, в която когато той има нужда от нещо или има въпрос към някои от тези области, той ще ми каже, обясни ми за това или кажи ми за това или... Това е един от големите проблеми от българското семейство. В смисъл, ние като възрастни хора нямаме право, в моята глава, ние нямаме право да очакваме децата ни да ни вършат работа, това се случва нон-стоп. Нали, големия брат се грижи за малки, голямата сестра се грижи там. Това не е сериозно, в смисъл не би трябвало да се случва така. Това е от една страна задължение на семейство, от друга страна задължение на училището също и на средата. Ние в момента подготвяме, надявам се да стане наистина хора с тиските палци. В момента подготвяме, т.е. търсим финансиране, за да успеем да адаптираме една канадска програма за селективна превенция, не само на зависимости, а на тревожност, депресивни симптоми, sensation seeking, търсене на силни усещания сред младите хора, което ако успеем да го въведем в училище, това също ще намали употребата на вещества, ще намали агресията в някакъв смисъл и ще повиши успеха. Всъщност това е една система, която
позволяваме децата да работят с... Те сами да открият собствени копинг стратегии в ситуациите, в които те не се чувстват комфортно. Mm-hmm. Например, ако съм твърде тревожен. Yeah. Какво бих могъл да направя? Когато аз съм тревожен, ми се допушва по навико. Аз съм пушил ужасно дълго време. А когато съм тревожен, аз имам нужда да запаля цигара, което е нездрав копинг. Yeah. Кофти копинг стратегия. Yeah. Докато децата сами в въпросната тази система, сами откриват техния начин да се справят. Дали да бъде, ще бъде точно тревожно, тревожност, депресивност, нали, някои от тези четири или импулсивност, тази, те са четири различни неща, с които се работи. И ние в момента много сериозно работим в тази посока. Се опитваме да успеем да я адаптираме като началото, да пилотираме, да видим така, че тя работи добре за България, защото тя хубаво работи там в Щатите, Канада, Холандия, Чехия, но искаме да сме силни, че работи тук, искаме да я... Пробваме след това директно в национално ниво, което би повишило емоционалната интелигентност на хлопетата доста сериозно. Как биха могли хората, които слушат подкаста, и това е тема, която те бих искали да подкрепят или вас, да ви подкрепят? В смисъл да се включат финансово ли, не знам, дай някакъв call to action, който биха могли хората да направят, за да ви помогнат. Нас не трябва пари в момента. Добре, окей. Това е така, само че нямаме изградена, в смисъл, организацията относително нова и ние нямаме система събиране на средства. Mm-hmm. Дори не се регистрирахме, късно разбрах за България дарява, което е доста сериозен пропуск. Но в смисъл, всеки може да ни намери във Facebook, Центъра за хумани политики, mm-hmm. страницата на организацията. Аз съм Юлия Георгиева навсякъде. И в смисъл, ако на някой му хрумва или ако някой иска да дари, ще намерим начин. Идеята ми е, че няма бутон все още, който да работи и няма набирателна сметка. В смисъл така, дарите. Всеки епизод има инфо към епизода, вътре ще има линкове към всичките ви канали, да. Така че можете да се обърнете към Юлия. Абсолютно. Благодаря ви, хора, ако някой му е интересно. Иска Надявам се, че ще се случи. Ето пак ще вкараме Ели в разговора. Ели като дойде да ми гостува и като си говорихме за транзакционния анализ, за психологията. И беше много интересно, защото после тя ми даде обратна връзка, че има хора, които са потърсили и работят с нея вече, което е супер яко хора, нерегулярно получавам така обратна връзка и това е много яко. Това е страхотно. Да. Другото нещо, което планираме, също още не сме много започнали, но ще има информация в просто канали. Ние планираме да правим един нещо като център за консултации. Не искам да го наричам консултативен център, защото е много издъвкано вече това понятие. В което хората да могат да дойдат и да си поговорят за това какво се случва, какви са проблемите, дали виждат някакви проблеми, да получат някакъв психиатричен помощ, така нататък. Това е болен. И имаме потенциал да го направим, имаме капацитета. Малко нямаме време, за това се мутаем, но се надявам да стане. Ми пожелавам успех, много се радвам, че си говорихме за наркотици. Сега да минем към една от любимите ми теми. Обичам да питам свръхчовеците за книгите, които четат и които са им помогнали по някакъв начин. Имаш ли любими книги и били препоръчвани? Аз периодично имам много любима книга. Добре, няма проблем. Като бях дете, най-много обичах Том Сойер, защото голям разбойник и пипи лотови туалет, разберат, разбира се. Са последното, което чета, в момента чета едно нещо, което се нарича 5. Това е тренинг за ефективни родители, се превежда. Което е мотивационно интервюиране по-скоро. Всъщност аз го чета във връзка с въпросната с превенчър системата, за която споменах, превентивната система, селективната превенция за децата. Просто защото се оказа, че те родителите, горките са абсолютно неподготвени и много често имат нужда от помощ. Това е ужасно, защото ние сме ги хвърли и сме ги оставили да се оправят, а пък те не могат. Книгата е издана на български. Мисля, че може да се... Parents Effectiveness Training, се казва. Okay. Мисля, че се може да се намеря в PDF на английски. Да. И е страшно, страшно полезна, ако родителите имат някакви притеснения за комуникацията с децата си и за това как мога да направя по-добра връзка с тях. Всъщност там идеята е, че наистина правя по-добра връзка с хлопетата, а не как да ги починим. Защото починените хора не работят доста ефективно. Иначе, от художествената литература, какво ти кажа, аз продължавам да читам Тери Прачет, който Слабо продължава да излиза периодично все още. Другото нещо, което ми е прави само впечатление последните години е Бакман, който аз много харесах. За огромно съжаление, той почва да се превръща, не дай Боже да стане като Коелю, нали? Едно време и Коелю първите, да, така тръгна, но Бакман има ни страшно готини прозрения, много хубави, много, много хубави неща в него и той не си е много. Коя ти е любимата книга на Бакман? Ох, не мога да го избера. Много ми е трудно да го избера, смисъл. Ние срещу всички. Ние срещу всички силна. Супер силна.
Увът беше страшно емоционално, съдържателно. И смисъл наистина, те са доста различни. Да. Баба праща поздрави и се извинява също. Баба беше феноменална, да. Съвсем различен послание, съвсем различен гледна точка, различен начин на писане, което беше страхотно. Дано само да не се пре. Да. Да не го предобрат. Прекомерциализира, искаш да кажеш, нали? Да стане просто... Не, предобрат точно ми е дума, която търсах. Да не взема да го предобрат, защото там издателите много натискат да пише повече. Има ли нещо, което е свързано с зависимости, което е хубаво да знаем, примерно в книга или нещо, което... Или е прекалено голяма материята и няма такива... То е нещо огромно. Когато говоря зависимост, то е огромно. То е цял свят. Една книга, която да научиш нещо. Не, аз не вярвам в този тип самоучители. Да. Психолитературата, смисъл. Не я вярвам, твърде не я харесвам. Да, има някакви неща, които са окей, мога да се взимаш, но като цяло не четеш 500 страници за 5. Нали, да. Информация има много. Ако е интересно... Или форум, или ползва... някакви неща, където може хора да се събират. Адрекс Инфо на Солидарност сайта е страхотен. Okay. Drugsinfo-bg.org, примерно. От Drugsinfo, ако ще го сложим отдолу. Да, задължително. Там има страшно добра информация. Аз ми се възхищавам колегите години, наред те събират. Аз си помня, когато я правихме в началото линията заедно с тях. Тя беше в Национален център по наркомании, бе ситуирана на самото начало. Аз съм работила за... И започваме да събираме първите материали за въпросния, за въпросния сайт. Съвсем в началото. Даже аз не знам тя дали са качени в сегашния сайт. И толкова с много години е събирана на информация, която винаги е много добре проверена, много добре преведена, е абсолютно достоверна. Така че, ако някой иска да учи на български нещо в зависимости, категорично аз препоръчвам Drugsinfo. Добре. Супер. Окей. Всъщност това беше много полезно. Само да отбележа колко е малък света, когато отирахме на фотосесията на форум Ключ и когато разменихме контакти, видях, че Елена ни е общ приятел и всъщност те питах, добре, откъде познаваш Елена, която е майката на моята приятелка, и ти каза, буквално беше нещо от типа, нали, нали, котето на едното коте е било твое коте. Котето на Елена Риковър да е в моето легло. Да. Буквално. Толкова мое беше. Той е син на твоята котка. Той е син на моята котка. Да, точно. Понеже Неда много обича котки и нямаш как да не засегна темата за котките. Супер. Юли, беше супер интересно. Нека да поканим хората да заявят своето участие, като си вземат билет на сайта на форум Ключ. Да се свържат с теб, ако имат нужда от проблем, да си поръчват книги от OZON.BG с 10% отстъпка с промокод SUPERHUMAN. Ако някои от книгите, които сега им казахме, дали за Бакман, дали за ефективните родители, нещо, което им е било полезно, или пък просто искат някаква книга да си купят. Също така искам да кажа и за промокода на моите приятели от AUA.BG за 44 лева отстъпка от всички софтуерни курсове, които те имат. Там има PowerPoint, Word, всякакви софтуери за аудиообработка, Photoshop и така нататък, те са много готини. Със сигурност пропускам някой, да, също с този промокод могат хората да си вземат курсове от 356 Labs, където правят курсове за презентационни умения. И така, и за финал да те попитам въпроса, който всъщност затваря всички епизоди. Ако имаше цялата информация сега, за нещата, които знаеш, и можеш да се върнеш назад във времето към Юлия, която завършва гимназия. Има ли нещо, което би си казала, и някаква информация, която би си дала? Не знам, бе, от една страна пък не сме имали о живот. Това не е хубаво, да си много млад и мъдър. От друга страна, започваш от по-високо ниво на развитието си, което аз абсолютно вярвам в развитието на хората в целия ми живот и в ученето през целия живот. И хората и емоционално се развиват през целия си живот, така че щях да имам много добър старт. И щях да, вероятно нямаше да се подам на някакви такива натиски на средата, от типа на партито е само ако изпиеме 8 водки, нали, и така нататък. Не знам, всъщност, не знам. Това е било моето ниво на развитие тогава и тогава така сме правили. Да. Няма как. Наскоро ми падна и много интересен цитат за мъдростта и то е мъдростта идва с зимите. Но не съм сигурен на кой е, но обичам такива цитати, които карат да замислиш. Добре, сега трябва ли да съм на или колко си години, за да съм мъдър? Не. На мен ми трябваха ми 28-9 години, за да осъзная какво искам да правя.
И в какво съм добър и че аз съм бил много добър в това нещо предишните 29 години, но не съм осъзнал, че, че то е моето нещо и то ми дава удоволствие и удовлетворение да го правя. Много ти благодаря, че участва в подкаст, че съгласи да участваш, че дойде, че записваме епизода. Той е под номер 129. Ако не се лъжа, мисля, че 129. И остават броени дни до форум ключ, където ще се радваме да продължим дискусията. Това беше всичко от нас за тази седмица. Преди да кажа край, искам да благодаря на хората, които подкрепят Свръхчовека в Patreon. Това е моят начин хората, които харесват това, което правя, да ме подкрепят финансово и с сума, която те сметнат за удачно, от 1 до там, $25 или колкото преценят. Хора, изключително ви благодаря, вие нараствате толкова много, че всеки път ми е все по-трудно да ви чета имената, но сега продължавам традицията. Александър Гиновски, Александър Куманов, Анелия Пейчева, Борислав Дончев, Боряна Георгиева, Евелина Костадинова, Георги Малчев, Христо Христов, Христо Бакалов, Иван Белчев, Иван Игнатов, Ивайло Янков, Йордан Димитров, Камен Стойков, Катерина Апостолова, Кирил Юнаков, Константин Спасов, Кристиан Михайлов, Лиляна Берон, Мартин Петков, Мартина Георгиева, Мирослав Желещев, Мирослав Филков, Мирослав Моравски, Неда Борисова, Нетко Христов, Никола Томов, Николай Василев, Павлина Андонова Иванова, Павлина Маринова, Пламен Иванов, Радислав Данев, Радослав Радоев, Радослав Георгиев, Райко Гаргов, Румен Митев, Силвина Фурнаджиева, Симона Дакова, Стани Цветанова, Теодора Георгиева, Теодор Петков, Анна Мария Ангелова, Георги Кенов, Георги Йорданов, Даниел Гочев, Деница Димитрова, Ели Спасова, Евелин Стефанов, Надежда Гешева, Невена Пеева Тодорова, Николай Маринов, Пламенка Матева, Цветелина Тотова. Хора, изключително ви благодаря за това, че помагате на Свръхчовека. Това ме прави изключително горд. Пожелавам ви вдъхновяваща седмица и ако имате каквито идеи въпроси и обратна връзка към мен, моля ви, не се колебайте да ми пишете. Ще се радвам да говоря на всички ваши съобщения в месенджер и в имейл. Това беше всичко. Хубава седмица. Чао, чао!